reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside. You played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one of you and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Making home down there with mine sure won't be shared. Давай! The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me. Това е детската градина Свети Крисо и Марата. Свети това, свети го, гъмасливица. Пък и точи гъма. А Аре му гепиме на това булката. Хайде ме да ги окраднеме. Пободите! Когато ми мачина, да знаеш пак, пободи ми се! По-домашния! Че крадна. Сега си представям идват. Мара! Що да ме бъдат искала? Ще си представям братле идват с маки. О, ти, Ди, гледай момче! ти видиш при Марта на Барба. Така, дами и господа, ние сме от Global персонала. Това е новия iPhone, за който се карат в момента съседите. Има тук LED дисплей, 8 мегапикселова камера с HD. Може да гледате през него. Малко общо взето снима много добре. Видим ли се? Особено. Има и писалка, има и писалка, има и писалка. Писалката, къде е писалката? Кан. Той е с Windows Mobile, можете да видите. Няма писалката. Единственото проблемно нещо е, че писалката хвърля прах и... Дай да пусна новата телевизия. И недобавяйте, че е изключително малък. Вижте, красивото дистанционно. Това е за контрол, може да го управлявате от 10 км. Ултра тънък! Нов вид стационарен телефон. Плазмен телефон. Плазмен телефон. Ултра тънък модел от Китай. Чакай! Така, това е не го барай. Това е телефон. Чакай! Дай, че замени. Трайте малко, трайте малко. Тихо малко, бе. Оти штурци са, бе. Оти жега, затова. Да, разбирам. Да. Какво? Не мога Ара, такива много ли неща. съм мръляв. Той ме жени, който обича да ме не ти дам петляра за Ангел. Бе, мамо, бе. До тебе сме стигнали. Това е подо. Това е... Аре! Дай. Виж, нарисувахме човечета. Това е ултра тънкия iPhone. Летева тъпата! Дима тъпата iPhone флама, 19 хвърлям я! Пак ще я фърим през джамо. Но единственото нещо е, че ще се ядат от мене. Ужасно издръжлива е! Дева телевизор, дева. И е много малко. Даже е
Това е скритата тайна, дами и господа. От iPhone 10 стана на 2 таблета. 2 петици. Това е невероятно. Развоява се на 2 телевизора, специална промоция, платете единия, вземете другия, 60 секунди, времето тече. 2, 3, 4, аре съжалявам. Право ли, Кистендил? 1, 2, 60, никой. Така, искам, да, тук че... Долината на смъртта. Значи ви кажа колко е дълбоко. Има една песен на 42. Долината на смъртта. Момче, върни си го на китката и... Бех съм чистил. Нека дойдехме на пичка си, майчина. Прилепата! Видяхте ли прилепо? Това е невероятният тим KCG. Къде сте, бе? Ето ги. Отново на върха на невероятна сграда, която рипахме до току-що. Скоро и клипа ще го има. Вижте колко е ниско. Знам, че думам сам, не се смейте, взимам интервю. Това е Ники, Леко, Марата, Крисо. Гуейн. и Флексо е тук. Йо, мен. Аз съм Свит. Какво си? Какво ще кажете за KCG, приятелите и забавлението? Пичове са. Какво е фрирана за вас? Еса. Какво е? Това е начин на живот. Кеф ли ти е? Кефи. И на газо. Това е Марио, който ни прави едитите, на който е фотоапаратчето. Какво ще кажете за KCG? Еми за KCG ще кажа, че са много забавни, просто с тях скука няма. А ти от Кейси? Флекс, Ой. за KCG нещо да кажеш? Питай ме после фрирана какво е за мен. Той е много петен йод, който от KCG и нищо не може. Севън, какво ще кажеш за KCG? Ами не знам какво да кажа, те са най-добрите просто. По-добри от нас нема, да ви еба майката на другите. Ние се забавляваме. Без на те от България. Много големи пичове, въпреки че не ги знам. Кои са, но са големи пичове. Ти не знаеш кои са KCG, бе? Да, знаеш ли кои са KCG, бе? Давай, знам кои са KCG. И ви кажа, както ми е енигма. Какво е за вас фрирана? Дума! Изречение! Вода! По-един, бе! Едно много добро нещо, човек започне ли с това, отваря нова страница в книгата си. Гледаш нов фрир на България. Кое бе? Започнете ли с това, не може да се откажете. Фриран е като ракия Sunrise. И не мога да го изпиеш, не мога да го гледаш. Ние приключваме. Фриран е като фридъм, свобода. Красота, казвайте. KCG! Forever!